Skinny fat. Ако не знаеш какво е skinny fat, сега набързо ще ти обясна. Това е когато си с нормално тегло за твоят ръст и за твоите години, но въпреки това, когато се съблечеш и си без дрехи, си с прекомерно омазняване. Това, накратко, можем да определим какво означава терминът skinny fat. Докато скоро това се считаше просто за визуален проблем, то вече медицината има точен термин за това заболяване. Изследване от 2016 година ни показва, че между 10 и 12% от хората с затлъстяване и с високо наличие на мазнини по тялото им всъщност са в зоната на нормална телесна маса. И когато се качат на кантара, кантара не казва, че сте с наднормено тегло. Това защо обаче, освен визуален проблем, се характеризира и като медицинско заболяване. В 2021 година се провежда мета-анализ, в който се взимат под внимание 42 000 декса скенера, от които се откроява следната информация. Мазнините, складирани около бедра, около дупе, в долната част като цяло, не водят след себе си чак толкова много вреда за нашия организъм. Доколкото е открита пряка зависимост между омазняването и мазнините по корема и твоето здравословно състояние. Мазнините по корема и вътрешните ни органи са много по-вредни, отколкото тези по краката. Какво обаче ни говори това съотнесено към skinny fat или този синдром? Повечето хора с такъв вид омазняване всъщност са складирали своите мазнини именно там, около стомаха, около любовните дръжки. Което какво означава? Че са предразположени дори в по-голям риск от хората, които са с наднормено тегло. Защото именно при skinny fat омазняването е в проблемната зона. Днес в това видео ще се съсредоточим най-вече върху причините за това да сме skinny fat. И всъщност, ако и ти си от хората с такъв тип затлъстяване с нормално тегло, ако от сега вземеш предвид двата фактора, за които ще говоря, може би много скоро ще придобиеш много по-изразена атлетична фигура и ще се отървеш от натрупаните излишни мазнини. И не, няма да говоря за калориен дефицит. Днес няма да говорим за това. Тук е момента, между другото, и да спомена, че ако искаш лично да се погрижа за този проблем и искаш да работим заедно, можеш да си букнеш един разговор с нас на сайта strongandshred.bg. Там можеш да видиш част от нашите клиенти, а долу можеш да откриеш в най-долната му част един супер лесен и интуитивен калориен калкулатор. Разговорът, който ще си букнеш, е напълно безплатен и ще го провеждаш лично с мен. В него ще уточним съвместими ли сме за работа заедно, съответно ще изясним и твоите цели в фитнес естество, правим план, който да следваме заедно и съответно ще започнем твоето приключение към постигането на една атлетична фигура. Първата основна причина, която искам да откроя, заради това, че може би си skinny fat, е, че не си добавяш достатъчно количество протеин. От огромно значение обаче е не просто самото количество протеин, което приемаш, ами и неговото качество. Съдържанието на аминокиселини и пълния аминокиселинен профил, който си набавяш заедно с протеин. Тук ще разгледаме две изследвания. Първото изследване, на което ще се спра, е проведено през 2012 година и в него участват 27 души. Да, малко изследване, но изчакай. То ясно показва, че колкото повече протеин хапваме на ядене и колкото по-качествен е той, с колкото по-богат аминокиселинен профил е, толкова по-малко е вероятността да складираме мазнини на корема, дори напротив, по-вероятно е да се отърваваме от тях. Какво обаче имам предвид, когато казвам по-качествен протеин? Имам предвид протеин, който е с богат аминокиселинен профил. Става въпрос за животинския. Не искам да бъда нападан от хората, че растителният протеин не е качествен. Просто казвам какво показват изследванията. Изследванията показват, че хората, ядящи по-богат аминокиселинен профил на протеина, т.е. по-качествен протеин, който идва от животински продукти, млечни и месни, има по-голяма вероятност хората да имат по-малко омазняване по корема. Второто изследване, което е вече доста голямо, над 42 000 индивида участват в него и наблюдението става в рамките на 5 години, ни доказва, че единственият макронутриент, който има отношение към по-малката талия, всъщност е протеина. Така че в самото изследване ни показват, че минимума, който трябва да си набавяме
е около грам на телесно тегло, но тук трябва да подчертая от качествени източници на протеин, т.е. богати на аминокиселини. Сега искам да поговорим и за чисто визуалния ефект на Skinny Fat. Skinny Fat телата се характеризират с това, че са в дрехите, изглеждат нормално, но когато се съблече човек на плажа, да кажем, не се чувства комфортното омазняването си. Съответно, има и малко наличие на мускулна маса. Малкото наличие на мускулна маса гарантира, че ще хабиш и по-малко калории като цяло в покой. 40% от енергията ти за деня всъщност я консумират твоите мускули. Така че до какъв извод може да те доведе това заключение? Че колкото по-голямо е наличието на мускулна маса в твоето тяло, толкова повече и калории ще хабиш. Ще имаш възможност да хапваш повече и да изгаряш повече. На второ място тук бих заложил, като ще се спра съвсем бегло на тази точка, задължително трябва да тренираш с тежести. Задължително, за да можеш да стимулираш растежа на своята мускулна маса. Първата полза е, че ще си по-атлетичен. Втората е, че ще губиш по-бързо мазнините, а третата е, че ще имаш възможност да хапваш повече от любимите си храни. Между другото, тук искам отново да се върна на изследванията, защото изследване от 2016 година ни показва, че ако хапваме между 1 и 1,5 грама протеин качествен на телесно тегло, потенциално има по-нисък шанс от това да развием кардиометаболитни болести. Тук, между другото, бих искал да дам за пример себе си. До 30-та ми година, аз съм в момента на 35, се хранех изключително, бих казал, нездравословно. Избирах храната си на вкус, нямах представа от броенето на калории, самия аз често прибягвах към консумацията на алкохол, консумацията на бързи въглехидрати и от това реално се ушишках и може да видите резултатите тук. Само година и половина, след като промених храната си, наистина промених храната си, просто започнах да спазвам правилата, за които ви казвам. Започнах да тренирам с тежести, разбира се, като започнах да планирам, започнах да преследвам целите си, но реално основно промених тези два компонента. Започнах да тренирам с тежести и промених начина си на хранене. И ето това е резултатът. Щом аз съм го постигнал, съм абсолютно убеден, че и ти можеш да го постигнеш. Затова сега да поговорим и за значението на въглехидрата. Знам, че много от моите колеги ще ти кажат, че няма никакво значение какви въглехидрати ядеш. Бързи, бавни, просто въглехидрата си е все калория и няма значение какъв е. Няма да влизам в спорове с тях. Ще кажа, че калориите са фундамент и абсолютно са най-важни. Но ако се вгледаме в голямата картина и влезнем в дълбочина на мета-анализите, които ще ви представя сега, всъщност ще установим, че до някаква степен има разлика между това какви ще са основните въглехидрати в нашото меню. Дали ще бъдат бързи, такива, които правят пик на инсулина ни, т.е. съответно веднага ви давам за пример какво са бързи въглехидрати. Бързите въглехидрати са всички сладки шоколади, бисквити, белия хляб спада към бързите въглехидрати. Като цяло те се характеризират с ниско съдържание на фибри в тях. Бавните въглехидрати от своя страна съответно са въглехидрати, които се усвояват по-бавно от нашия организъм, по-постепенно усвояваме енергията от тях и съответно се разграждат по-дълго и не предизвикват такъв пик на инсулина в нашия организъм. И двата въглехидрата са 4 калории. Но метаанализ обединяваш 16 изследвания, свързани с Skinny Fat или с синдрома на затлъстяване с нормално тегло, ни открояват 3 проблема, свързани с това прекомерно омазняване. А именно, високи нива на кръвна захар, високи нива на инсулин и за голяма част от участниците в тези изследвания се установява, че имат инсулинова резистентност. Друго изследване пък прави пряка връзка между бавните и бързите въглехидрати и омазняването ни по-коренно. В него са взели участие 102 души, на които е изтеглена чрез липосукция малки количества мазнини от тялото. Тези, в чието меню е преобладавало бързия въглехидрат, са имали в мазнината си по-високо съдържание на пептида апелин. Този пептид науката твърди, че е пряко свързан с приема на бързи въглехидрати.
тъй като се отделя в организма ни много по-често, когато ние приемаме бързи въглехидрати и има инсулинов пик, отколкото когато приемаме бавни такива и съответно инсулина не прави такъв скок и съответно в мазнината няма такова съдържание на пептида апелин. От тези две изследвания, първото ни показва пряко вредата на skinny fat тялото върху нашия организъм, а второто ни показва, че всъщност има пряка зависимост между по-голямото количество бързи въглехидрати в менюто ни и именно прекомерното омазняване около корема. Между другото, това, което искам да кажа е, не дей да премахваш изцяло бързите въглехидрати от менюто си. Просто се съсредоточи в това да вкараш повече бавни въглехидрати в храненето си. Консумирай повече леща, повече бобови култури, обърни внимание на всички видове зеленчуци, кореноплодни, моркови, ряпа, цвекло, страхотни витаминозни салати, които можеш да добавиш към менюто си, освен ниската им калоричност, ползите им от страна на витамини и минерали, които приемаш в тялото си, ще имаш и чисто визуален ефект, тъй като хранейки се по-често с тях и комбинирайки ги с по-високи количества протеин, и тренировки с тежести, съответно ще допринесе до това да започнеш да изчистваш мазнината си, да изграждаш мускулна маса и с това да премахваш потенциално развитие на сърдечно-съдови заболявания в твоя организъм. Виждаш колко много ползи има от това нещо и виждаш всъщност, че не случайно науката е определила skinny fat вече като болестно състояние или синдром на затлъстяване с нормално тегло. Този клип беше изпъстрен с доста научни изследвания. Надявам се, че ти е бил интересен и се надявам, че си научил нещо ново от това. Ако е така, ще се радвам да ми помогнеш, като се абонираш за канала, лайкнеш видеото и го изпратиш на някой, който има нужда от това. Благодаря ти много, че беше с нас. Както винаги, stay strong and stay fucking shred.